В Руския културно-информационен център в София се проведе презентация на програмата за безплатно висше образование в Русия. Кампанията за подбор на чужди граждани и сънародници за обучение в вузовете на Руската федерация се реализира от 2013 година, при това квотата, определена за България, се увеличава с всяка година. Всеки желаещ може да получи безплатно образование в водещи руски вузове, предлагащи както хуманитарни, така и научно-технически програми. В срещата участваха представители на посолството на Руската федерация в Република България, сътрудници от представителството на Россътрудничество, участници в програмата за безплатно образование в Русия, завършили студенти и журналисти. Кампанията за подаване на документи по програмата за безплатно обучение в Русия стартира на 15 ноември 2018 година и ще приключи към края на февруари 2019. Следва да се отбележи, че не е задължително кандидатите да знаят руски език. Всяка година от 220 до 240 български студенти имат възможност да получат безплатно висше образование в Русия. Това заяви на пресконференцията Константин Пеев, завеждащ отдела образование в Руския културно-информационен център в София. Пеев представи програмата и условията, според които завършилите бакалавър, както и специалисти, желаещи да повишат квалификацията си, могат да се обучават в Русия. Програмата, която стартира през 2013-2014 година, включва студенти от 140 държави. Днес над 20 000 чуждестранни студенти следват в Русия по тази програма, подчерта Пеев. Българските студенти могат да подават заявка за безплатно обучение в Русия за 650 специалности в над 500 водещи руски университета. Кандидатите могат да избират между 3 и 6 университета, но не повече от 2 в един федерален окръг на Руската федерация, добави Пеев. Той подчерта, че страната осигурява безплатно обучение, общежитие и стипендия. Ние не целим изтичане на мозъци от България. Обратното, програмата дава възможност на българи да получат висше образование в водещи руски вузове, а след това да се върнат в родината си и да използват придобитите знания за развитието на икономиката на страната. Това отбеляза Робърт Шестаков, представител на Министерството на науката и висшето образование на Руската федерация в България. На 11 и 18 февруари в София ще пристигнат представители на водещи руски вузове, които ще представят дейността и специалностите на университетите. Ето какво още разказа по темата при телевизия Алфа Стефан Щерев от отдел образование на представителството на Россътрудничество в България. Кампанията стартира в края на ноември 2018 година и ще приключи в края на февруари 2019. Това означава, че остава съвсем малко време и кандидатите трябва да побързат. Трябва да побързат точно така. Към кого да се обръщат? Къде да потърсят повече информация за условията? Могат да се обърнат към нас, към Руския културно-информационен център, могат да погледнат по-подробна информация на нашия сайт и да ни потърсят или по имейл, или по телефона. Трябва ли кандидатите да знаят руски език, за да кандидатстват за тази програма? Тази програма по рода си уникална и не задължава кандидатите да владеят руски език. Колко руски вуза участват в тази програма, осигуряват? Всяка година вузовете нарастват, всяка година и специалности се променят. Основно участват над 500 университета и над 650 специалности във всяка една област, която можете да се сетите. Според вашите наблюдения, нашите български студенти, къде повече, кои градове избират повече? Повечето предпочитат съответствено Москва и Санкт-Петербург, но има и хора, които предпочитат градове с по-близък климат към нашия, примерно Ростов, Надон, Сочи и други. А какво означава безплатно обучение в Русия накратко? Безплатно обучение означава наистина безплатно, освобождаване от всякакви семестриални такси, осигурява се виза на периода на обучение и се отпуска общежитие на всеки гражданин, който е получил безплатна стипендия. Като не знаят руски, могат да кандидатстват? Точно така, за допълнителна година само изучаване на руски език и до година ще продължат своята квалификация в университета, който ги е взел. Какви други качества трябва да притежават, за да могат да кандидатстват? Единството, което трябва да притежават, е желанието да кандидатстват за образование в Русия. Трябва да притежават един комплект документи, който е паспорт и диплома, нали, съответствено за средно образование, за висше или академична справка. И две думи за днешното събитие. За какво е тази пресконференция?
Днешната пресконференция ще бъде презентирано безплатно образование в Русия. Всяка година от 2013 година е започнала тази кампания и първата година бяха само 50 човека. Всяка година наблюдаваме изключителна динамика и до днешна дата вече очакваме над 225 отпуснати безплатни стипендии за български граждани. Можем ли да кажем, че интересът всяка изминала година към тази програма нараства от страна на българските граждани? Изключително нараства. Всяка година наблюдаваме между двама и трима човека да се борят за място за безплатна стипендия.